маркетингов трик, а някои вярвания могат дори да попречат на здравето ви. В това видео ще развенчаем 5-те най-големи мита за витамините, които продължават да ни заблуждават. Ще разберете кога наистина хвърляте парите си на вятъра и кои комбинации. Мит номер 1. Трябва да пием мултивитамини за всеки случай. Звучи логично, нали усвояваш ефективно. Резултатът – пари на вятъра и нулев ефект. Какво да направим, че сме болни? И то в огромни количества. Организмът има нужда и стабилни нива на витамин С чрез храната. Плодове, зеленчуци, разнообразно меню. Това е далеч по-ефективно за имунната система от клетка. Но реалността е по-сложна. В храната витамините не съществуват правилно. Когато приемаш синтетичен витамин, той често е изолиран на храната или на добавките.